това видео искам да ви разкажа за някои природосъобразни неща, които използвам. Всъщност във всичките ми видеа от тук нататък ще си говорим за така наречения начин на живот без отпадъци, понеже смятам, че е много важно, когато сме сред природата, по този начин да й покажем нашето уважение и това, че я ценим. И така, когато сте на къмпинг сред природата с приятели, първото много важно нещо е всъщност се погрижите за кожата си. И сега ще ви покажа нещо. Това е слънцезащитен крем от натурални съставки. Аз лично го харесвам много, защото е направен в Пловдив. Всичко е натурално. Съставът е хидролатна роза, дамасцена, кокосово и какаово масло, масло от морков, масло от пшеничен зародиш, алоe и цинков оксид. Така че е веган, натурален и наистина много добър. Освен това се намира в това стъклено бурканче, което след това може да рециклирате или да използвате за нещо друго. Представлява този бял крем, така ще ви покажа. Взимате колкото ви трябва и го нанасяте. Може да се използва на лице, тяло, няма значение. След като свърша с видеото, в коментарите ще ви оставя линкове, откъдето можете да поръчате всички тези продукти, за които сме си говорили. Така, продължаваме. Много хора, когато са навън на къмпинг, всъщност не се замислят за отпадъците, които произвеждат. Например, да си поговорим за пластмасата, този тип неща. Пластмасата отнема минимум 800 години, за да се разгради. И реално с всяка наша покупка на нещо пластмасово, ние прибавяме още 800 години от нарушаване на озоновия слой и от замърсяване на околната среда. Добрите новини са, че всъщност имаме право на избор. Можем да си изберем, да не го правим. В момента, например, понеже исках да си взема малини, говорих си с жената, която отказа да ми ги даде без тази кутия, но смятам да я използвам за нещо друго. Например, за други плодове, когато отивам да си ги взема от пазара, просто да ги държа в нея или в къщи ще сложа капак и ще си слагам, например, домашно направен веган сладолед. Имам много такива рецепти, ще ви разкажа за тях в друго видео. И така, сега също ще ви разкажа и за някои прибори, които използвам. Например, когато сте на къмпинг или на пикник сред природата, много хора решават да си вземат пластмасови прибори, понеже след това просто могат да ги хвърлят, не се налага да ги мият и така нататък. Но пластмасовите прибори всъщност съдържат изключително много химикали, например така нареченият BPA химикал, който е много вреден. Когато използвате нещо, което го съдържа, се излагате на риск от рак и от редица други заболявания директно. Особено когато е прибор, който използвате за хранене, понеже вие имате директен контакт с него. Отново имате алтернативи. Някои неща, които можете да направите, е просто да си вземете металните прибори, като тази виличка, този нож, които са страхотни, понеже това е метал в крайна сметка. Ако го изпуснете, той не се чупи, просто пада. И освен това не са тежки. Едно друго нещо, което искам да ви покажа, е този тип прибори. Това е лъжичка, която е направена от пшеница и след като хапнете нещо с нея, пример аз ще ви покажа с малини, след това можете да си изядете лъжицата, която е невероятно вкусна, съдържа полезни хранителни вещества и изглежда прекрасно. Можете да я използвате и с топла, и с студена храна. Всъщност тя няма да се разтопи във вашата супа или в кафето ви и след това можете да я изядете. Вкусно! Предлага се за момента в два различни вкуса. Единият е солен с подправки, другият е натурален. Натуралният върви по-добре с, да кажем, сладолед или по-сладка храна, соленият е подходящ за супи. Когато сме навън, много хора се оплакват, че няма как да си вземат нещо, което да не е в пластмасова бутилка. Например, минерална вода или сок или кока-кола. Ами всъщност има. Например, този сок на гранини се продава винаги в стъкло, когато си вземете малката бутилка.
Това е страхотно, защото после може да си рециклирате стъклото, да си използвате бутилката или каквото решите. Не се налага дори да си носите и пластмасови чаши за сока, защото мога да ви предложа нещо друго. Можете да си вземете метална сламка, като тази, изглежда така. Отново много устойчива, няма как да я счупите, няма как да я прегънете, ето, няма какво да й се случи. Изключително лесно се почиства, можете да я сложите в миялна машина или ако нямате миялна машина, просто да я измиете на ръка. Няма какво да заседне вътре, изключително гладка е. Направена от неръждаема благородна стомана, същата стомана, от която се правят тези вилички. Ако все пак държите да я почистите из основи, можете да го направите с тази четка. Сега, когато пиете сок и да кажем нямате под ръка метални чаши или порцеланови, можете просто да го пиете с тази сламка. И така много хора можете да пиете от един сок с сламки. И освен това, тази сламка предпазва зъбите ви от петна, защото когато приемате нещо с сламка, то няма директен допир с вашите зъби. Съответно е много по-добра алтернатива, когато пиете кафе, просто да го правите с сламка. По този начин ще приемате и напитката по-бавно. Също така, този тип сламки, те не реагират с температурата на вашата напитка. Можете да пиете нещо много топло, няма проблем, както и нещо много студено. Докато пластмасовите сламки всъщност могат да се разтопят в контакт с много гореща напитка и когато се разтопят, променят формата си и химикалите им проникват по-бързо във вашето тяло. Освен това е по-хигиенично всъщност да приемате напитка с сламка, но метална или от стъкло, например, защото така няма контакт между вашата уста и бутилката. Затова ползвайте сламки. Друго нещо, което можете да направите, когато си пазарувате напитки за пикник или къмпинг, е просто да си ги взимате в кенчета. Кока-кола предлагат много от нещата си в кенчета, фанта, спрайт, кола. Можете просто да си ги вземете така. Друго нещо, което мога да ви покажа е металната ни бутилка. Може да се използва като термос, може да се използва и просто за вода. Тази е прекрасна, понеже задържа температурата на питието. Например, ако сте си направили кафе и сте на някое много студено място, тя ще ви го запази топло. По същия начин сега лятото, ако сте си взели вода, тя ще ви я запази хладка. А също така друго хубаво нещо на тази бутилка е, че тя има и чашка. Така че ако сте навън някъде, няма за какво да се притеснявате, че нямате чаши под ръка, можете просто да използвате тази. Така ще ви покажа. Съм си взела вода, понеже не обичам да използвам пластмасови бутилки или пластмасови чаши. За това просто можете да пиете така. Супер. И така. Като не съм забравила, много хора се оплакват, че когато са навън, те трябва да вземат салфетки с тях и оттам се почва едно изключително разточителство на хартия, която просто не се рециклира, понеже е измърсена. Много хора, ако са си взели повече вода, естествено могат да си измият ръцете с вода от бутилката си. Ако това не е вариант, ако си спомняте, когато повечето от нас са били по-малки, използвахме ето тези кърпички от плат, които са красиви, забавни и могат да се измият много лесно заедно с другите ви дрехи. Показвам ви една от моето детство, скотка. И искам да ви обърна внимание, че когато сте навън и, да кажем, трябва да си избършите ръцете или, например, сте настинали, е много по-хигиенично да използвате кърпичка от плат, която не съдържа никакви химикали, не е била преработвана и пипана от хиляди хора, а просто вашата кърпичка. След това, когато тя се измърси, просто я слагате в прането с другите ви неща. И така, благодаря ви за вниманието и се надявам да се видим скоро, когато ще ви разкажа за още много други неща. Чао!